покрия в епизод 2 и не в епизод. Просто. Ето още 0-0. Там снимат. И там пеят. Още. Всички, които обичат мач, това е тяхното видео. Знам къде е! Тъпо! Ще 0-0. Там всички подгониха някой. Не знам. Искам да я покажа. Виждате и хора. Там са ли? Ето там също има втори новините. Мама, я ти си ме. Аз стига бе. Стига! Стига! Внимавай, това си няма сол в програмата. Ще го слекаме, стига. Ще се изключи от телефона. Не знам дали ще мога да ви дам да гледате. Да. Също няма да мога да ви дам да гледате целия матч. Обаче по новините може да гледате. Все пак се абонирайте, защото искам да ви кажа чао!